Има промяна Крейг Оуен на място на Джо Уолсън. Да, той чакаше тази смяна отдавна, аз заради това го казвам така. И сега обаче Крили, след като направи 3-0 при стрелбата, успява да пробие точно през Крейг Оуен, който вместо да му забие чедър, благодарение на огромната разлика в ръста в негова полза, го фаулира. Фаула е даден на Деян Карамфилов обаче. Преди контакта с Оуен. Иначе коши фаул за Кикрилис и наистина тази смелост, за която говориш ти, той започва второто полувреме с 4 стрелби за по-малко от 6 минути, за което само поздравления. 3 точки за Кикрилис в тази атака. 37. Въпрос, който ще получи отговора си след малко. Кикрилис отново много смело срещу Чавдар Костов и този път Йоанис Кикрилис бележи за 55 на 50. А това принуждава Любо Киров и Данчо Бозов да вземат светкавично работа на Алекс. Топка на Алекс, който тръгва през Кикрилис. Няма нарушение. Симеонов не успява да завърши и именно от него топката излиза. Малко ядосан изглежда Алекс Симеонов и струва ми се тук Кикрилис му влезе някакси под кожата. Here now, the pass